Здравейте, уважаеми зрители, гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, казвам здравейте на моя гост, господин Георги Вулджев от експертния клуб за икономика и политика. Здравейте. И така, господин Вулджев, ще си говорим с вас, разбира се, на първо място за икономика, ама тя икономиката и политиката са доста тясно свързани. Сега, любима тема, като изключим политическите боричкания и драмата Доган Пеевски, в медиите, в областта на икономиката, медиите изведнъж забелязаха, че някакви заводи в България на различни инвеститори започват да затварят. И последният пример беше с затварянето на един голям за мащабите на България завод за кабели, някакви автомобилни кабели на японска корпорация. И тук възниква... това не е първият пример, за съжаление. Започва се една тенденция, част от производството да се местят в чужбина, някои обявяват съкръщане, някои затваряне. И въпросът е, защо затварят заводи в България, нали? Уж икономиката ни се развиваше, отчитахме някакви високи темпове, доколкото си спомням. Ами бизнес средата в България въобще не е добра през последните няколко години, даже съществено се звуши според мен. Аз обичам да давам напоследък пример с някои политически решения, които взеха през последните години. Най-актуалното, което беше взето миналата година, то не е толкова решение, ами дори не говорим толкова за политическо решение, колкото за начина по който се работи, просто качеството на работа и на парламента и въобще на държавните институции падна последните няколко години. Най-пресният пример в този смисъл е минималната ставка, която беше въведена по корпоративния данък и по-конкретно начина по който беше въведена. Ние преди 3 години вече се подписахме в инициативата на ОИСР да се въведе глобална минимална ефективна ставка на корпоративния данък, така че никоя корпорация да не може, що се касае големите корпорации, да не могат да плащат под определен санитарен минимум корпоративен данък, където и да е по света. И ние въведохме, за разлика от другите европейски държави, които са членки на Европейския съюз, ние сме единствената, която не се възползва от две ключови изключения, които касаят именно едното е за мащабна стопанска, за ключово важна стопанска дейност, т.е. за стратегически инвеститори, и другото е така нареченото изключение de minimis, което е за по-дребни компании. Ние сме единствените, които не се възползваха от възможността да се введе минималната ставка с тези изключения, което повече от всичко нали, показва едно много голямо неглижиране от страна на политиците по отношение на бизнес средата в България. Просто това е като сигнал, че на тях не им пука и те не само, че не се противопоставиха въобще на тази инициатива, която според мен до една степен е погрешна, но с оглед на това, че сме приели, така или иначе, поне можеха да предприемат необходимите стъпки и да се възползват от изключенията, които са позволени по самата инициатива, така че се защитят поне най-важните инвеститори в страната. Да, няма. Колко такива компании имаме в България, които биха попаднали под това ново, всъщност, казвате минимален данък, но той е всъщност увеличение, ако не се лъжа, беше 15%, за разлика от единната ставка 10, която имаме в България. Не. Тя е единна и като данък върху печалбата и като, грубо казано, данъка върху доходите. Да. Так колко са тези корпорации в България, които присъстват тук? Не са много, нали, две шепи са не повече, но въпросът е японската, мисля, че не е сред тях. Не съм сигурен дали са мада дядя с тях, не съм гледал нейните мащаби дали се вписват в, нали, в мащабите, които са уредени в регулацията, новата регулация за корпоративен данък, така че не мога да коментирам тя дали попада под ударите на това, но сигурно с най-малкото това е, може да го разглеждам като симптом на отношението на политиците към, въобще към интересите на бизнеса в страната. Четох ти ли мотивите, с които от този инвеститор обясняват, че затварят единия си завод, той беше някъде Мездра, мисля, край Мездра,
Друг в Бургаско беше някъде оставен, но ще има и там известно съкращение. Карнобат беше. Да, Карнобат. Да. На персонала. И в същото време четем, че ще ли да се местят в Молдова и Румъния. Четохте ли мотивите? Конкретни мотиви не, само знам, че ще се местят там. Ами, сред основния мотив беше нарасналите разходи за работна сила. И аз тук имам един такъв въпрос. Вярно е, че у нас със сигурност вие ще кажете много неправилно, че се прави това. По административен начин се въвежда минимална работна заплата. Да. За цялата страна, но в крайна сметка, дори след последните увеличения, тя не е кой знае какво. Тоест, извинете, но какъв ще е той инвеститор, който на който ще му дойдат много големи разходите за работна сила, при минимална работна заплата от порядъка на 1000, там и нещо си лева. Това са 500-600 евро. Да, няма и 600, 500 и нещо евро. Не знаем дали работещите в тези заводи са работили на минимална работна заплата. Не знаем дали нейното покачване е оказало влияние върху разходите за труд конкретно на този работодател. Може и други неща да са оказали влияние върху разходите му за труд. Покачването на осигурителната тежест, например, която тя се увеличава последните няколко години консистентно. Така че може би това е фактора. Но и тук трябва да се погледне по-конкретно в що се касае случая конкретно на тези заводи, на какви доходи са работили и откъде е дошло съответно увеличението в разходите за труд на този инвеститор. Но по-големия проблем е, че дори да кажем, че този инвеститор, да приемем, че е плащал много ниски заплати. И в Молдова са по-низките, там смятат да не са производството и в Румъния е 20 не са по-низки. В Румъния е 20 даже по-високи. Да. Така че, нали, примера, факта, че част от производството се мести в Румъния, според мен показва, че не става въпрос, явно по друг начин са предложили по-добри условия от страна на Румъния, по един и друг начин са успели да предложат по-добри условия и не опира само до разходите за труд. Сега колегите тук не показват разни моркови и консервна промишленост, обаче аз се сещам, че имаше един период, когато в България процъфтяваше производството на ишлеме в текстилната промишленост. Сумати шивашки цехове и фабрички се появиха. И това беше някъде края на миналия, началото на този век. Но те работеха, добре, така да го кажа, при 15-те на години започнаха да затварят едно след друго, защото се оказа, че им е по-ефтино да шият в Бангладеш или някъде другаде там из Африките. И при 10-те на години на практика повечето от тях вече почти в момента поне 2/3 от тях, поне 3/4 вече ги няма. Това е естествена динамика, разбира се, до известна степен. Промишленост с по-ниско добавена стойност, след като се вдигат доходите с едната страна, вече да не оперира, да се премества някъде другаде. Това е нормално до голяма степен. Това, което е проблемно у нас е, че ние не компенсираме това с нови инвеститори на продукция с по-висока добавена стойност. Това го показва статистиката. През последните няколко години чуждестранните инвестиции са на много ниски нива. Също време, но що се касае вътрешната икономическа активност, ние нямаме големи компании, които се появяват в България, камо ли в секторите с висока добавена стойност. Нали, може да вземем, например, технологичния сектор, в който всъщност ние имаме много способни хора, които създават компании, обаче обикновено те създават компании с идеята просто да ги продадат възможно най-бързо на някой външен инвеститор. Просто защото на ниво България няма просто капацитет за развитие в това отношение по редица причини. Впрочем, защото имаме и много зле развит финансов сектор, особено що се касае частта с капиталовия пазар, например. Ние нямаме големи потенциални, големи вътрешни инвеститори, където в други държави на Запад, по-развитите държави, има много по-развити инвестиционни фондове. Става дума едни от най-големите инвеститори там във всякакви компании, включително в по-млади зараждащи се компании, вече достигнали някакъв етап на развитие, но все пак сравнително нови са и пенсионните фондове.
При нас те не са някакъв стратегически инвеститор. Ние имаме много слабо развита инфраструктура за бизнеса като цяло в финансовия сектор, от една страна, което е голям проблем, то това е европейски проблем до някъде, защото няма един капитал в пазар. И от друга страна, през последните години само се покачват разходите за труд, включително високо квалифицирания труд, вдигна се максималния осигурителен доход, осигуровките продължават да се покачват. Освен това, това, което казах за корпоративен данък, не се обръща внимание на нуждите на бизнеса. НАП започна направо да тормози предприятията през последните една-две години в страната. Е, трябва да се пълни бюджета, да. Именно, защото фискалната ни политика през последните няколко години е много разюздана от гледна точка на разходите, съответно дефицита набъбва и за да се пълнят тези по-високи разходи по някакъв начин, трябва да се щави бизнеса повече, което всичко това е комбинация от множество фактори, които създават много лошо впечатление не само на чуждестранните инвеститори, но и на нашите собствени местни бизнеси, били те древни или големи. Фризорката ми се оплака онзи ден от някакви посещения, не от НАП, но от общината, за някаква стара табела, която на самия блок била сложила и как искали да я губяват, нали, Сочи, да, фризьорски салон, да. Постригване, не знам какво си. Едно друго магазинче за зеленчуци до нас затвори, защото се оказа, че е изнесъл тона и тента, не така, дървена конструкция пред магазина, ама те са му разрешили, ама примерно метър, пък той го изнесъл на 2 метра. Има наложка сума ти глоби, човека затвори, в момента там обитава едно ромско семейство, не знам дали законно обитава, да. Това вече пусто помещение. Пълният бюджет. А, пълният бюджет, да. Само, че няма ли още нещо, господин Вуджев? Е, вижте, колегите, колко коварно допълват моя въпрос. А в Германия защо затварят? И не знам дали е картинка от лаптопа, но ето ви една публикация, тя е в български сайт, обаче цитира западни сайтове. Заводи на BMW, Mercedes, Renault, Volkswagen са заплашени от затваряне. И то е вече факт. Volkswagen обяви значително съкращение на свои заводи, забележете, в Германия. И това е за първи път от не знам колко години. Yeah. От времената, може би, на Втората световна война, Volkswagen започва да съкращава рязко кадри и да подготвя германски заводи за затваряне. Там какво е? Ами, пряката причина за това, разбира се, е покачването на енергийните разходи в Европа през последните няколко години. Е, дайте така, нали? Там има вятър, слънце и то било нулеви ставки. Постоянно ги четем тези неща. Тикат ни ги в очите, падала цената под нулата, даже ти като консумираш токи, ти плащали хората. Ами, да, в момента всъщност европейският пазар за електроенергия конкретно е много дисбалансиран, имаше много проблеми и това лято. Ние бяхме, България, Гърция и други източноевропейски държави бяха доста потърпевши от факта, че Украина вече не е износител на ток. Е вносител. Е вносител, не е вносител. Това води до огромен дисбаланс на европейския електроенергиен пазар, особено с оглед на факта, че базовите мощности в държави като Германия, те понеже се затварят ядрените заводи, не заводи, ядрените централи, вече нямат, самите те имат постоянно нужда от внос. И въобще комбинация отново от фактори, свързани, разбира се, с войната, свързани с политически решения в конкретно в държави като Германия по отношение на енергетиката, но и на европейско ниво. Цялата тази приоритизация на зелената енергия, преди да сме достигнали етапа, в който тази енергия може да е наистина надежна и да се използва за базова мощност, доведе до тази ситуация. Иначе, що се касае Германия, има и по-дълбок фактор, който е, че техния икономически модел, който те следваха през последните 20 години, вече виждаме как се е изчерпил, защото те разчитаха страшно много на това да държат съмнително ниски разходите за труд в страната, поне що се касае на европейско ниво, и да субсидират страшно много износа на практика на своите ключови индустрии, като естествено автомобилната промишленост, химическата промишленост и така нататък. Но този модел се изчерпа още при
Няколко години още преди всъщност дори да започне войната в Украина се виждаха проблемите с този модел. И когато и енергийния пазар на Европа се дисбалансира по този начин, след като започна войната, на практика рухна изцяло икономическия модел на Германия. Което е голям проблем, защото те в момента нямат никаква реалистична перспектива за нов икономически модел, как да го реформират. Вместо това те се опитват всячески да закрепят този в обстановка, в която това няма как да се случи. Трябва да се преосмисли изцяло начина, по който германските правителства водят икономическа политика. Автомобилните производители също така са изправени пред намаляващо търсене на електрически превозни средства и сериозна конкуренция от експортни пазари, като Съединените щати и Китай. Експанзията на китайските производители, както успеха на Тесла, който стана продаване модела в Европа, принуждава европейските производители на автомобили да търсят да спестят пари. Точно така. Накратко казано, Европа отново има проблем с иновацията. Европа приоритизира енергиен сектор, в който парадоксално тя е най-изоставащия континент. В смисъл, виждаме САЩ пред нас, Тесла не случайно е най-известната компания за електрически автомобили в света. И що се касае качество на производството на този тип автомобили, много по-добро, отколкото която и да е европейска автомобилна компания. От друга страна вече и Китай изцяло изпревариха. Те от гледна точка на цена. Да. Те абсолютно смазват европейските производители. И начинът, по който Европа се опитва да се справи с това е... Също с основния консуматив, извинявайте, че ви прекъснах. То не само... Сега ще кажа за батериите, но то май се оказва същото и за металите, и за какво ли не още, които се влагат в автомобилите. Оказва се, че европейските производители зависят, особено за батериите, от това, което им доставя Китай като суровини, полуфабрикати и готова продукция. И същото, някак си Европа се поставя в състояние да се конкурира с свой пряк конкурент, обаче на негова почва. С негови суровини, с негови полуфабрикати, с цели. Това е така, цели... да. Това е така. Китай има естествено преимущество в производството. Как се очаквали да свърши тази конкуренция, че ми е интересно? По какъв начин се очаквали да победят нея? Ами, в момента без... Да, Китай има чисто, ако щете, природни дадености да произвежда сравнително по-евтино електромобили, а пък от друга страна Америка винаги е била по-напред в иновациите и Европа няма нито едното, нито другото. А и това е голям проблем. Най-големият проблем в Европа в това отношение, поне ако ще се приоритизират такива сектори, е наистина да се прави иновация в тях. Но европейските компании са или неспособни, или по-скоро научени. Въпросът е защо? Ами според мен до голяма степен европейските компании са научени от европейската политическа класа, че те винаги ще бъдат спасени и могат да разчитат на неща като еврофондове, държавни помощи в Германия. Германия си предоставя винаги държавата е покровителствала тези големи промишлени производства на автомобили, химическата промишленост. И това е било в голяма степен в ущърб парадоксално на развитието на тези сектори, защото това разглезва бизнес напълно неизбежно. Няма ли още една причина обаче, за която вие писахте, когато стана известно за ареста на Павел Дуров, това е на Телеграм собственика, че Европа, както казахте, иновациите, но Европа е обявила война на всичко дигитално. Не правя пряка връзка с автомобилната индустрия, но най-големите иновации в последните десетилетия вече са именно в тази област. В областта на дигиталната и така нататък. Да, Европа изостава там и не само от Съединените щати. Тя вече изостава и от Китай. Да. И тъй като гледам, скоро ще почне да изостава и от Индия, и от други страни. Като нищо и това се случи, да, напълно без никакво преувеличение може да се каже, че Европа е обявила война на всичко дигитално и много отдавна се случи това. Може да се върнем чак до неща като GDPR и така нататък, които легорираха. Уж нали, винаги се въвеждат такива регулации с идеята те да помогнат на потребителя, да защитят потребителя, но в повече случаи просто
правят живота на потребителя по-досаден, докато същевременно създават страшно много пречки пред бизнеса. И парадоксалното навеждането на такива регулации е, че когато въведеш такива регулации уж срещу големите американски тех корпорации, за да ги контролираш тях, ти правиш най-много вреда на потенциалните нови по-дребни играчи на европейския пазар. Защото ако компании като Meta, Amazon, Google могат да се справят, те могат да наемат армия от адвокати и да имат цял комплаенс отдел, който се занимава с това как да се справя с лабиринта от европейските регулации. Как да ги заобикарят, казвам. Да, европейски стартъп, това не може да си го позволи. Един стартъп трябва да бъде фокусиран, всяка малка компания трябва да бъде фокусиран в това да произвежда качествен продукт, а не как да се справи с регулациите върху този продукт. А това е именно обстановката в Европа. Европа вече над десетилетие приоритизира регулирането на иновативни индустрии над това да създава иновации. И това е големия проблем. И това, което се случи с Павел Дуров, нали, беше един много краен симптом неговия арест в Франция. Нали, това показва просто каква е културата на европейските политици по отношение на иноватори в дигиталната сфера. Културата е, вие ще ни се подчините, само че реалността е, че този тип предприемачи, това, което правят, е дори да са европейци, те като видят тази среда и те я виждат, те бягат от нея. Те отиват в САЩ, има огромен отлив на мозъци, защото Европа все още произвежда най-добрите мозъци в света, включително и в технологичния сектор, които обаче отиват да работят в САЩ, защото там има много по-добри условия за развитие на такива хора като тях, нали, елитен човешки капитал, който ние буквално го гоним от континента. А той си е наш. Той е роден и създаден тук и образован тук. Но отива в Европа, защото там, в САЩ, защото там условията са по-добри. Скоро може да започне да отива някъде другаде, кой знае. Георги Вълчев от експертния клуб за икономика и политика екип беше мой гост. Финалът ми напомня за едно тя песен от тези руските белогвардейските, нали знаете? Поручик Галицин. И там имаше «А в комнатах наших сидят комисари». Май, това се получи в нашите. Стаи седнаха комисари. Точно това. И така. Да. Благодаря ви за участието.